И почна да мие нозете на учениците и да ги отрива с обруса, с който беше препасан. Чувствам се радостен и благодаря на Господ, защото всичко става с Неговата воля. Току-що взех причастието и надали съм заслужавал такава голяма чест. Това мога да ви кажа. Само искате да се помолите? Има една много хубава българска дума, но не искам да бъде да изглежда като клише. Искам да се помоля и се моля за всички хора, в това число и за моето семейство. Децата ми, внуците ми. За мен лично беше една истинска духовна радост, че нашия смирен правоправящ митрополит, негово високо предсвещенство митрополит Киприан, успя, Бог му даде здраве и сили, да извърши едно стародавно чинопоследование, а именно умивание ног. И ние всички сме възрадвани, че той успя да ни въведе мислено и молитвено преди около 2000 години, когато самият Господ Исус Христос е извършил това над своите ученици. И това ни дава сили и вдъхновение да посрещнем чакания празник на празниците и да се надяваме още дълги години Негово високо преосвещенство все така да успява да извършва това чинопоследование, да възрадва нас свещенството и всички миряни, и всички присъстващи.